Защо бе, мила? Почна, в ефир сме. Наистина ли ме питаш защо? Да, Анди, питам те защо. Не ми плаща достатъчно аз да образовам всеки ден невежите, защото днес е дебел четвъртък, разбира се, Гала. Милиони хора по телевизията, които... О, прости ми, как не знаех тази новина. Извинявайте, драги зрители, ще трябва просто да разкажа на моята шефка за дебел четвъртък, този четвъртък, за който целият свят знае, но най-вече в Полша, защото това е един общо национален празник в Полша. Хъпнете си, пробвайте сега. То е ден на Полничката фактически в Полша, но ние тук в България и в нашето студио конкретно разполагаме само с кифлички. Нали, няма да... Някой разполагаме и стутманичета. Ти си стутманичели. Да. Нямам, значи не се притеснявайте. Веднъж годишно на този ден поляците могат да ядат и го правят с абсолютна охота. Всякакви тестени, сладки неща и пият и много алкохол, между другото. Браво. Да, браво, Криси, браво, Криси, да. Подкрепи. Това ли е, Анди? Затова ли започваме? Ами, естествено, че е това причината. Ами, добре дошли на зрителите, да им кажем здравейте на дебел четвъртък, но аз виждам само кифлички, понички, аз предпочитам вафли. Особено една вафло. На! Опа! О, да! Вафло! Вчера... Много сладка вафло си, бедаре! Да. Как сме изпуснали? Е, как? Няма изпускане. Много... Да, и сега. Опа! Плъц! Ма виж, без брада, без брада, какво момченце? Да, преди 5-6 години. Вафла или, както Софчето казва, фафла. Бяхме млади, хубави. Гледай сега. Колко е зле? Хирошима е на дезак. Ще кажем, ако някой не е гледал, че приятел ти е вафлата тук. Влади вафлата, да. Влади вафлата. Много беше хубаво по време на снимките. На морето снимахме, нямаше ограничения, прегръщахме се, беше прекрасно. Но знаеш ли, интересното покрай това, което покрай сериала, покрай тази ми роля, изядох едни от най-хубавите хейтове, които може да изяде човек. Защо? Защото излизам един път от музикалния театър след репетиция. Да, и там имаше... същото са коли си. Да, същото, аз не си ги сменям. И имаше едно кафенци, там седнали едни момчета такива отстрани. И аз минавам покрай тях, забързам от музикалния, отивам към Народния театър. И вървя там, минавам и те, виж би, е, готове, е, то, вафлата, те. Тудата, така, тук следва пегел, нали? Ти, да, как могат ти вземат завода, бе, будала, как могат... И тогава ми стана много хубаво, много приятно, защото хората явно са повярвали. Повярвали се, че това е Влади вафлата. Значи има случаи, когато да те ругаят е добре. Да. Е, това е такъв случай. Чак обаче гледайте сега. На Черкелов едно време са му надраскали цялата автомобила, защото тогава и Белински той трябва да бъде... Когато добре играеш ролята, браво, Дарко, да. Да. Е, много ви благодаря. И обаче колко хубаво, чак и на нас ни стана хубаво, освен да те видим теб и да си помечтаем за море, за лято, за плажове за и дай Боже. За яхти. Да, да не сме с превръзки през устите. И това ще дойде. Да не влизаме в заведение. Като каза да си помечтаем, аз си мечтая за нещо друго. Нали? Сега идва 14 февруари. Всичките от едно известно време се побъркали. Тия, които се обичат повече или по-малко, независимо какво. Всички тръпнат в очакване. Къде да заведа любимата? Какво да й купа? Ами тази година какво? Добре, че има пандемия, иначе щяхме да бъдем заливани непрекъснато от най-различни реклами. Къде да отидем? Зимата, може би, на планина. А пък, може би, да отидем и на море. Защо не на море? Какво да купим? Може би пръстен, може би... Ужас! Има ден, в който трябва да се празнува свободата. Свободата да бъдеш сам и свободата да се насладиш на тази самота. Естествено за хората, които искат да бъдат сами, така наречените вечни ергени. Не знам дали може да се каже вечни моми, но вечните ергени и вечните моми, които празнуват този ден. Този прекрасен ден, в който се наслаждават на своята компания и правят каквото си поискат. Представи си Гала, ако е една вечна мома и решава да отиде в... примерно, като за начало да отиде на един мол, както се казва, на мол. Нали? И след като... без някой да стои и да казва, Боже, какво правиш там четвърти час вече? А ти едва си влязла вътре, разбираш ли? Никой не ти прави. След това да отидеш на един масаж, след това да отидеш на една вечер и да си поръчаш каквото ти поискаш. Ма той сега никой не ми пречи. Въобще е сериозна работа, да. А това е единия вариант на празнуване на свободата. Другия вариант да се събереш така в комбинация с други твои колеги, които са в такава ситуация, която могат да се насладят на свободата. И дружно да седнете
и да се радвате на това, че може да правите каквото искате, колкото искате и когато искате, без никой да ви размаха пръст и без да се съобразявате Юка. С това, Юка, че... не знам на какви жени сте попадали аз... Не, и за мъже става въпрос. И мъже, на мен никой не ми размахва пръст. Криси, на теб, Иво, казва ли ти нещо? Не, не ми размахва пръст. На него... Той когато тръгва на някъде, дори когато го няма зни, аз дори не го питам къде отива. Така. Аз когато се прибирам вечер също, но има някакво очарование в това да си зависиш само от себе си. Но аз мисля, че е добре да имаш партньор, така че да приемем, че тези хора, за които Юлия разказваше, това им е временно състояние. И скоро ще си намерят половинките. Исках да питам, Юка, ти какво ще правиш на 14 февруари, защото аз нямам планове, понеже двамата сме ергените в панела и... Е, Жока, така започва всичко истинско. Защото план Б е да бъда с майка ми, защото тя ми е на гости и не знам кое е по-тъжно от двете. Много е важно човек да си има партньор в живота, но аз искам да дам съвет, така като един човек вече с 5 годишен брак. Ах, са си мои. Така, и съвет, между 30 минути до 1 час си извоювайте свое лично време в деня. Дали ще е рано сутрин, събудете се час по-рано, седни, прави каквото искаш, чети, гледай телевизия, наслади се на кафето. До 30 минути до 1 час задължително Боже, си извоювай Дарко, свое лично време. Ти значи съвсем си го закъсал, приятел, щом трябва за 30 минути да воюваш. Не, нямах това предвид, Юлка. Абе, нищо да е. Един ден може всичко да се оправи. Къде ли момента да внеса малко сериозност? Да, добре, разбира се, Анди. На теб не питам аз. Наистина, кой ако не е аз? Въпросът в Инстаграм профилът ни вече е зададен. И видяхте ли го вие, колеги? Видяхте ли го? Добре, не сте го видяли по лицата ви, го виждам. Кое е най-забавното суеверие, в което сте вярвали като дете? Например, който не работи, не трябва да яде. Някакви и такива неща. Примерно, ако не слушкаш, еди какво се случва. Това не е суеверие, бе, Анджи. Дойде един батко и ще те вземе. Аз като гледам някои момичета как добре се оправят в живота, това, което не работи, не трябва да яде, не мисля, че е съвсем вярно. Оправят се. Аз за това го използвам като пример, Георги. Леката ми ирония, ти ли не я улавя? Сега много като сме далеч един от друг. Много си ми далеч, не мога да те улавя никак си. Детски суеверия, глупости имаше. Примерно като видиш линейка, трябва да се хване за копче. Имаше да не минаваш под лампа. Чакайте, не ги изхабявайте сега, ще стигнем до там. Да оставим на зрителите. Аз искам да ви разкажа, пък има една много готина Facebook група, по този повод е направена, която се казва «Когато бях малък, си мислех, че...» която набра страшно много популярност последните 1-2 месеца и в нея всеки човек може да влезе и да сподели какви заблуди имал като дете. Например, аз като дете вярвах от някъде ми е втълпено, че ако ям риба и яйца едновременно ще се натровя, едва ли не ще умра и никога не ги ядях заедно, винаги разделно. Може би най-абсурдното ми вярване, с което се извинявам на въпросната знаменитост, но аз до много зряла възраст вярвах, че във филма «Дух» с Патрик Суейзи Деми Мур не е жена, а изключително красив и добре поддържан мъж. И в тази сцена глината си казвах какво правите, пичове, не дейте. По-нататък разбрах, че тя всъщност е жена, но в тази група има много забавни постове. Сега ще ви прочета някои от тях. Александра Михайлова пише: бях убедена, че не трябва да стъпвам на границата между две плочки и върху шахти, защото ще имам много лош късмет. Мислих, че живее в видеокасета и някой гледа живота ми и ако не е достатъчно интересен, ще спре на пауза и край. И аз си го мисля понякога. Мале, представяш си какви неща е правила тази жена? Да, много заблуди с песни. Има аз, например, дълго време си мислех, че не е морен сокол пие, т.е. изморения сокол, ами море сокол пие. Т.е. сокол отива и пие от морето, една солена вода и си заминава. С братовчет ми слушахме неведнъж песента на ФСБ «Високо, високо». Всеки път, като чуехме припева си, мислехме, че пеят «Дайте диня», а не «Да те видя». Което е абсурдно. Димана Михова пише, като напишат 3 реда за петайки под диктовката, другарката ще си ги сложи където си иска в текста, да си ги разпредели. Така, и за мен най-силното ентри. Синът ми имаше въображаем приятел Антонио и трябваше да го водим навсякъде. Един път го забравихме на плажа и трябваше да се върнем, за да го вземем. Щеше да изгори. Ти си шегува за това застъпването, обаче аз мога да ти кажа в действителни случаи. В спортното училище шегувахме се с
с тези момчета, които не бяха софианци, интернатаджи и така наречените, като казахме, че не трябва да стъпват отдолу по трамвайните линии, тъй като там има ток и ще ги хване ток. Един ден един дойде при мен и каза, абе, отворения ти, нали, софианеца, не трябва да стъпам долу. Абе, викам, ми не трябва да стъпаш. Стъпих! И какво? Викам, ти си стъпил хубаво, ти си стъпил на минуса. Ако стъпиш и на плюса, на другата край отиваш. Той ме погледна и със сигурност ги е прескачал още дълго време. Аз мисля, че в детството е хубаво човек да има такива заблуди. Те дори не са и смешни, защото това е въображение и това е представа за света. И даже ми струва, че е много симпатично. Да, аз дълго време бях убеден, че червените коли са просто по-бързи от всички останали. Еми да. Това е заради марката, това са червени. Аз искам да ви разкажа за една моя заблуда и нашите дълго време я поддържаха майка и татко. И защото точно поради тази причина, Криси, понеже беше забавно и всички много се радваха. Аз твърдях дълги години, това ти казвам до към 8 годишен, твърдях, 7-8 годишен, твърдях, че мен ме е родил татко ми. Логика обаче. Всяко дете си има майка и татко. Значи всяко дете си има майчица. Майчицата ражда детето. Ние сме двама. Значи ако майка ми е родила брат ми, мен тогава кой ме е родил? Нали? Логиката съответно, е... кой? Татко. И дълги години те викаха тебе, който е раждал, и аз тате. И тате, тате. И всички много се забавлявах. И дълги години живеех в заблуда, че мен ме е родил... Так. До 8 години, добре. Между после другото... разбрах за птичките и цветенцата, пчеличките и разбрах, че... Това, че децата вярват на много неща, защото след това, като пораснат, хората вече стават доста по-скептични. Това, че вярват на много неща, понякога е чудесно. Тези дни си говорихме точно с тук, с колегите за прекрасния филм на Роберто Бенини. Животът е прекрасен. Как също с бащата спаси това детенце, представяйки ужасната ситуация в концлагера, като една игра. Така че децата имат някаква защита, имат броня. Като си рицар без броня, не е хубаво. За съжаление, трябва да имат някакви... Много деца имат заблуди, че столицата на Великобритания, Англия, примерно. Е такива заблуди не е хубаво да имат. Това са други заблуди. Става въпрос за по-зрели хора. Ами и деца вярват тези неща. Да, така е.